Представи си лекарство, от което започваш да сваляш килограми бързо. Апетитът ти изчезва. Кантарът тръгва надолу и за първи път от дълго време имаш чувството, че контролираш тялото си. Всичко изглежда като идеалното решение. Лекарство, което милиони хора по света започнаха да използват. А интересът към него е толкова голям, че понякога дори се стига до недостиг в аптеките. Но след време започват да се появяват неща, за които почти никой не говори открито. Постоянно гадене. Странно усещане в стомаха. Липса на енергия. А понякога и по-сериозни проблеми, които идват тихо и неочаквано. Истината е, че около Оземпик и Монджаро има много шум, много обещания и много резултати, които изглеждат впечатляващи. Но реалната картина е по-сложна и има страна, която рядко се обсъжда. Преди да преминем към същината на темата, ще ви помоля, ако съдържанието ви харесва, да се абонирате. Така ни помагате изключително много. Благодарим ви и приятно гледане! Тези лекарства действат чрез така наречените GLP-1 рецептори. Това са рецептори, които играят ключова роля в регулирането на апетита и усещането за ситост. Когато се активират, мозъкът получава сигнал, че си сит, дори когато реално не си приял много храна. Освен това се забавя изпразването на стомаха, което означава, че храната остава по-дълго време вътре и усещането за глад идва по-късно. Резултатът е ясен. Ядеш по-малко без усилие. Не се бориш с апетита. Не мислиш постоянно за храна. И точно за това толкова много хора ги възприемат като нещо близко до чудо. Но когато промениш толкова драстично начина, по който тялото ти функционира, винаги има последствия. Един от най-честите проблеми е постоянният дискомфорт в стомаха. Това не е просто леко гадене, което минава. При някои хора се превръща в усещане за тежест, подуване и дори нежелание да се хранят не защото искат да отслабнат, а защото храната започва да им създава дискомфорт. Храненето, което е нормална част от живота, започва да се усеща като задължение. Друг проблем, за който почти не се говори, е загубата на мускулна маса. Когато приемът на храна намалее рязко, тялото не губи само мазнини, губи и мускули. Това води до по-бавен метаболизъм и прави поддържането на резултатите много по-трудно. В един момент може да изглеждаш по-слаб, но реално да си с по-лоша телесна композиция. При част от хората се наблюдава и промяна в психиката. Апетитът не е само физически механизъм. Той е свързан с удоволствие, социални контакти и ежедневни навици. Когато той изчезне почти напълно, някои хора започват да усещат липса на интерес към храната, а понякога и понижено настроение. Това не се случва при всички, но когато се появи, може да бъде изненадващо. Един от най-големите проблеми идва след спиране на лечението. Докато приемаш лекарството, всичко изглежда под контрол. Но когато го спреш, апетитът се връща. И често се връща по-силен. Това води до добре познатия ефект. Килограмите започват да се връщат. Понякога бавно, понякога по-бързо, отколкото очакваш. Причината е проста. Механизмът, който е потискал глада, вече го няма. А навиците не винаги са се променили достатъчно. Има и по-сериозни стомашно-чревни проблеми, които макар и по-редки, не трябва да се подценяват. Силно повръщане, изразено забавяне на храносмилането, проблеми с жлъчката. Това не са неща, които се случват на всеки, но когато се случат, могат да доведат до реален дискомфорт и дори необходимост от медицинска намеса. Тогава логично идва въпросът: защо тези неща не се обсъждат толкова често? Отговорът е, че хората виждат резултатите, но не виждат целия процес. Свалените килограми са видими. Те се показват в социалните мрежи, обсъждат се, споделят се. Но трудностите, страничните ефекти и проблемите често остават скрити. Много хора не говорят за тях или просто ги приемат като нещо временно. Има един момент, за който почти никой не се подготвя. Когато започне с Оземпик или Монджаро. И това е моментът, в който ефектът започне да намалява. В началото всичко върви гладко. Апетитът е под контрол, килограмите падат и имаш чувството, че най-накрая си намерил работещо решение. Но при част от хората
Идва период, в който тялото започва да се адаптира. Гладът бавно се връща. Не изведнъж, а постепенно. Започваш да мислиш повече за храна. Порциите леко се увеличават и без да усетиш, ефектът, който е бил толкова силен в началото, вече не е същият. Това кара много хора да правят една грешка – да разчитат изцяло на лекарството, вместо да изградят навици. И когато ефектът отслабне, те се оказват без план. Има и друг момент, който почти не се обсъжда. При част от хората се наблюдава така нареченият плато ефект. Спираш да сваляш килограми, въпреки че продължаваш лечението. Това създава фрустрация и често води до прекратяване или хаотични решения. И тук идва нещо още по-интересно. Някои хора започват да променят начина, по който използват лекарството. Пропускат дози, променят интервалите или търсят по-силен ефект. Това вече изкарва процеса извън контрол и увеличава риска от нежелани реакции. Това не означава, че тези лекарства са лоши или че не трябва да се използват. Напротив, те могат да бъдат изключително полезни, особено при хора с диабет или сериозно наднормено тегло. В правилния контекст и под медицински контрол, те са мощен инструмент. Проблемът е, че често се възприемат като лесно решение, като нещо, което ще реши проблема без усилие и без последствия. А истината е, че такова решение почти никога не съществува. Най-важното, което трябва да разбереш, е, че това не е магия. Това е инструмент, който променя начина, по който тялото ти работи. И ако не се използва с разбиране и стратегия, резултатите могат да бъдат временни. Ако не изградеш навици, ако не промениш начина си на хранене, ако не помислиш какво ще стане след като спреш, има голям шанс да се върнеш там, откъдето си започнал. Истината е, че Оземпик и Мунджаро могат да бъдат много ефективни. Но ефективността не означава, че са без рискове. И не означава, че са решение за всеки. Въпросът не е дали работят. Въпросът е дали знаеш какво стои зад резултатите и дали си готов за цялата картина. А ти какво мислиш? Струва ли си рискът за по-бърз резултат? Не забравяйте, че сме канал, който се държи от медицински специалисти. Винаги сме на среща да отговорим компетентно на вашите въпроси. Затова не се притеснявайте да ни попитате каквото и да било в коментари. Благодарим ви, че останахте до края. Ако съдържанието ви е харесало, моля, абонирайте се. Така ни помагате изключително много. Благодарим ви и до скоро!